Здравейте! Започвам още една нова поредица, която се казва Minecraft Big Dig. Нали не е Big Dig? Която съдържа 102 мода. Мога да ви ги покажа, нали, кои са. А, няма да ги покажам всички. Тук някакви глупости, не ги разбирам. Да. Това е Hexit, обаче още по-подобрена версия, защото, нали, има допълнителни неща, допълнителни животни и така нататък. Hexit са 67 мода, а тук са 102, значи може да се представите не за какво става въпрос. И идвам след малко, защото бавно зарежда. И така, след 5 минути на чакане вече зареди света. Значи мода, не знам какво представлява, тъй като, нали, преди ден някъде го пуснах само колкото да видя за какво става въпрос. И да, пак като Hexit, както казах в началото на клипа, нали, роди навсякъде може да се намерят. Има разни такива огромни постройки, така че процес на игра ще разберем за какво иде реч. Пускаме с броня от кожа. Кожа, да. Така, да се наглася. Аве. Трябва да взема малко камъне, да се направя печка, защото айрана тук преобладава, поне това забелязах. Има нови руди, които ще ви покажа пак в процес на игра. Има си 3 капитейтър мода, който се пада дървото, нали? Малко ме засича. Но мога да се е тежък все пак. Нали, 102 мода, ха, не са малко. Така, achievement. Да се направя crafting table. И малко инструменти. Първо една печка. Така. Една лопата ще се направя. Дори две. Така. И ето пак като в Hexit, тук е тая книга, си показва началните рецепти. Сега да се взема айрона. Може да лагва, но така е в началото, като заради всички модове и така нататък. Надявам се само да не ми се бъкне. Оп. Да не ми се бъкне играта, тъй като... О, шит. Чувам зомби. Тъй като е тежък мода, пак го казвам. Малко не свързано говоря. Съм много изморен, защото сега бях на Coca-Cola Tour. Така в Бургас имаше такова събитие, не? Така да го наречем. Което не беше кой знае какво. Но все пак е нещо различно от моето ежедневие. Така, сложа да изпека малко айрон. През това време ще събера тук тези неща. Да, това с айрон кирка ще се чупи. А! Това би трябвало да е... как се каже? Сега ще разберем. От него се правиха инструменти. Кварц. Мисля, че беше. Да, още един крафтинг тейбъл, защото забравя да се взема това на другия. Да. Кварц. И аз се направя на кварцова кирка да видим как чупи. А, тя може да се ползва на мястото
Айран. Което е много добре. Дадем чупилите. О, идеално. Ще трябва да... не. Добре. Торчове 16 има. Добре, няма да се... Няма да се... Изпече. Сега, да оберем тук тия въглища. И да се търся място за живеене. Само да видя насам някакви диаманти, нещо няма ли да има. А! Ето. Нещо интересно. Това е осмиум. Нова руда, която не съм виждал до сега. Ще я взема. И пак айран. Него няма го вземам се. О! Мисля, че не съм готов още за това, обаче ще направя чекпоинт. Така ще се казва. Странч. Странно. И сега се качвам нагоре да търся място за живеене. Няма да е в пустинята със сигурност, обаче трябва да се взема кактуси. What the fuck? Grow like a tree gives a fruit after rain. Добре. Дава плодове след дъждовна буря. Прибирам го тук, малко кактуси, тъй като ще трябват. И малко ще взема пясък за стъкла да имам. Значи предполагам, че тук някъде ще е къщата. Гледам, че е добро място за живеене. Живейни. Ей, там горе. Да, аз така и така ще живея тук, така че после ще слизам да вземам неща. Само че трябваше да се скадърва, защото това розовото не го искам. Това гадното. А, диаманти. Значи, както разбрахте, кварцовата кирка върши работата на желязната. Което е много добре. Емералди. Само един, но пак върши работа. Я да видим. Тук горе добре ли ще заживеене? Нефт. Супер. Значи да, тук ще е къщата. Ще разчиста малко тук и се връщам. И така, готов съм. Тук разчистих малко, посях се едно дърво, защото ми трябва.
и така изглежда на той нещо. Да, и буди, биг дик. А на скайп е, познайте кой. Ти в момента записваш ли? Да, познахте ли? Да, и аз така знам. Сега аз така се помислих. Много ясно, че познахте. А за тези, които не знаят кой, това е домофон. Разходи ли пацо? Mm-hmm. Така. Сега да насъка малко дърво. А да се направя едно хоум. Ще трябва да се сложиш обаче такова. Optifine, да знаеш. Защото много ще засича. А на мен мисля, че мода пък за тебе не знам. Що тогава скилф е да играя, то да мисля, че да не мога да разбера какво става. С 40 фрейма играя. Аз на нормалния Майнкрафт играя с 60. Какво правиш сега? Нека те няма и скайповете. Че аз сядам по-малко на компа, аз ставам 9:30. Излизам кафенцето и не. Няма ли даскал за тебе? Дерета иде, или у нас кафе следто и даскал и се връщам у 7:30-8 от даскал. Като се върна, ям, гледам нещо там по телевизията, то стана 10 часа. Сядам се видя фейсбука, братле, и и лягам. Пък и сега викам чай да се звънна да чуя какво правиш, па мога да запишем нещо. Не, бе, сега ще запишем, стига да можеш да влезеш. Абе, дай да снимем и на билярда, бе. Еми, след малко. А, фак, зомби. Тогава не дей тегли. Еми, то вече го тегли, как да го спър? Еми, чакай да се изтегли, ако искаш, или... А, диаманти още. Абе, бих му хикса, то трябва да изпрям. Тя се промът някъде се кача до къщата. Даря смисъл до мястото, където ще е къщата. Не, бяхме на Coca-Cola тур. Там ко беше. Ти ходи ли? Да, то тако в Бургас е днеска. Беше на 16 септември в Русе. Беше бахтита по тията. Да, той тук е така. Тъпо. Един и същи репертуар. Там Димчо беше, те бяха 5 минути. Да. Толкова. Две песни и накрая. Фо, дали се изпя на бързо куплета и айде. Както всеки път. Той беше на плейбек. А, тук не, тук пяха. Говоря ти, чуваш се тихо гласа му. На Димчо винаги се чува тихо гласа, между другото. Не имам предвид, гласа му се чува веднъж тихо. И той пее върху то с тихия глас, разбираш ли? Ам, де я знам. Те. Сега да се оформя къщата аз. Трябва ми стигне дървото, а поне да почна штрихите. Че ми трябва. Да изчиста тук и нещо. Айде две. Колко час на работа?
9:30. Деме, колко тръгваш от вас? 9. Що? 9. Може в 8 часа на компа да се звъна да лафим да пим по едно кафе. Няма да съм на компа, ще спа. Чакай ти, кога ставаш? Ставам към 9 без 10, оправям се и тръгвам. Чути се, аз не мога без да пия кафе сутре. Така, тук оставям още един чест. А, малко дърво. Печката ще оставя тук. Крафтинг тейбъл тук. И те. Еми, аз ще продължавам да се оправям къщата. Надявам се да ви е харесал този епизод. За сега ще е това малко. За следващия вече съм малко по-развит, нали? Да не гледате сега как хора да копая и тъна-тъна. Та така. Абонирайте се, ако ви е харесал клипа. Харесайте. Ко беше, слагайте в любими. Ко беше, вика. Дайте един положителен вод. Задължително, да не се бия. И чао.